И си добър вечер. Намираме се в Арбанаси и честваме на майка, демократичната ти майка, рождения ден. Защо демократичната? Демократична, защото тя всичко позволява. Да, всичко позволява, вярно, всичко да. разрешава. И всичко одобрява. И всичко одобрява. И в момента сме на една хубава маса, чудесна природа, с флора и фауна има. Да. Хубави фазани. Баба ти не щеше Арбанаси да знаеш, Искре. Да, фазани, пауни. Издават ни такива звуци, дето и ти не си ги чувала, ама като дойдеш някой път може и... Ще те доведем си да ги видиш. Да, да ги видиш. И се радваме да те поздравим с майка рожденица. Гледай към телефона, да. Да. Добре, мерси. И ти пожелавам много здраве и да се видим скоро с теб. Да, тя е обещала. Татко? Още нещо? Бъди щастлива, моето момиче, очакваме да те видим. Добре. Лелю, паре. Ще трябва да кажеш нещо. Картичката беше много хубава и за снимките видях ги, прекрасни сте целувки. Добре. Добре, че има кой да праща картички. Добре, си направила, че си пратила. Нали? Като бяха малки ви пращахме от моретата, ако се сещате. Ама да дойди от този град, който само сме чували. Мерси. Паля, вземи си го. Много е хубаво, нали? Чудесно. Добре. Сега толкова, нали? Да, сега. Че не си е вдигнал пълна фаза на опашката да ти го покаже есенция, ама на това сме, на извора. Така че ти го знаеш. Ето, че малко водата. Опс. И си изядохме манджите, да ти снимаме нашите манджи, но знам, че ти не се впечатляваш, така че... Да.